Нека да погледнем, когато сме в област Русе, да видим какво се случи през всичките тези години от управлението на политическа партия ГЕРБ в 6 от 8-те общини. Виждате, че те се развиват изключително успешно, виждате, че те се възползват максимално от европейската солидарност и какво можем да констатираме и какво можем да кажем на нашите приятели и колеги от БСП, защото аз винаги съм разглеждал депутатите като едни приятели, защото ние трябва на първо място да имаме човешки отношения. На второ място не трябва да бъдем генератори на това противопоставяне. И искам да им кажа, че когато ГЕРБ управлява, Европа ни чува. Когато ГЕРБ използва и има възможност да се да реализираме всички тези европейски проекти, го правим благодарение на експертния капацитет, който е изграден във всички общини. Това са общини, които дадоха едно друго развитие на региона и аз съм убеден, че това ще даде възможност и за много бъдещи инвестиции, които ще могат действително да дадат възможност за много хора да се реализират тук. Ние сме изразили нашата политическа позиция. Ние ще приемем ветото и ще гласуваме този законодателен пакет, който ние внесохме като народни представители, просто чакахме само вето на президента, за да може действително да върнем преференциите, защото имаше много спекулации, много неразбиране и най-важното е, че нямаше абсолютно никакъв повод да се разяснат всички тези действия, които предприехме, а имаше повече възможност за спекулиране и за политическо противопоставяне. Аз мога да кажа, че ГЕРБ никога по никакъв повод не е мислила, нито пък е правила и подобни действия за ограничаване на изборни права. Защото Конституцията много ясно е разписана и ние имаме тези изборни права, а преференцията, която се въведе за пропорционалните листи, политическите листи, знаем, че това беше въведено 2007 година с 15% преференция, която не можеше да сработи. Точно ГЕРБ е направи тази преференция да бъде 7%. И когато говорим за политики, когато говорим за действия, нека все пак да бъдем обективни, за да не бъдем тези, които популяризираме или изработваме и представяме фалшиви новини. Днешното вето и коментара, който направи президента, защото за мен това е по-важно, каква е съдбата на БСП. Виждаме, че неформалният лидер в лицето на президента на страната Румен Радев призовава избраният лидер на БСП да прибере цялата парламентарна група в парламента. И това, което виждаме днес, е един сериозен опит, за да се намери този авариен изход, който да може БСП все пак да намерят някакъв повод, защото те вече два пъти излизаха, два пъти се връщаха и никой не разбра кога се върнаха, но всички разбраха кога излязаха. Сега по същия начин всички разбраха за третият опит, но надали ще разберат какъв ще бъде мотива за връщането отново в парламента. Защото парламентаризма е да можеш да изпълняваш функциите си и като опозиция, защото не винаги може да бъдеш управляващ. И най-важното е, че когато има законодателство, когато има различни мнения, ти не трябва да поставяш условия, които да бъдат законодателство на инат. Важно е да се знае и тук вече избирателите на БСП трябва да задават въпроси на техните народни представители. Защо тогава ги избират? Защото когато ти не изпълняваш функцията си на народен представител или не разбираш каква ти е функцията на народен представител, нека да припомня, че петъчния ден се води ден на опозицията. И това е прието във всички развити демократични държави, където има парламентаризъм, който действително дава възможност да се контролира реално изпълнителната власт. Те се лишиха от този аргумент. И в момента ние ще направим всичко възможно с парламентарни въпроси, които ние ще задаваме, да можем действително да поставяме темите, да поставяме проблемите, но същевременно да чуем и какви са политиките, които се правят, за да можем да вземем правилните решения и да дадем правилният отговор на всички български граждани, които са ни избрали и които благодарение на тях имаме възможност както на национално ниво да управляваме страната, така също и на местно ниво. Все още течат номинационните събрания. Аз съм убеден, че когато приключат и когато вече започнем да обобщаваме резултатите в националния предизборен щаб, ние ще представим и на изпълнителната комисия евентуалната проектолиста, която разбира се ще може да бъде направена по възможно най-добрият начин. И това, което е изключително важно да се знае, че някъде по всяка вероятност на 31 март ще обявим официално
листата на политическа партия ГЕРБ. На 7 април възнамеряваме да обявим слогана на политическа партия ГЕРБ за предстояща европейска кампания и разбира се на 14, мисля, че се пада следващата седмица, ще можем да представим платформата на политическа партия ГЕРБ за предстоящите европейски избори и разбира се на 22 април ще можем да представим приключването на платформата Граждански диалог Европа в нашия дом, където знаете, че по тема образование, регионална политика, социална политика и всички секторни политики, които обсъждаме в момента и търсим широката платформа за обсъждане, но също така да засилим европейското ни чувство и европейската ни отговорност към силна и обединена Европа и от това, което България получава. Искаме в този граждански диалог, който тече в момента, да можем действително да говорим какви са ползите от членството ни в Европейския съюз. Какви биха могли да бъдат ползите, ако гласуваме правилно, ако имаме правилният избор. Европредседателството със скандалите, с вота на недоверие от страна на Българската социалистическа партия.